Каква поредна футболна драма с марка Шампионска лига. Официално имаме два нови участника в най-престижният европейски клубен турнир. Започваме с азербайджанският шампион Сабах. Отбор създаден през 2017 година, сега начело с треньор, който добре познаваме по българските терени. Литовският специалист Дамбраускас, който бе треньор на Лудогорец. След като загубиха първият сблъсък от АПОЕЛ Бершева с 1-2, Сабах не се предаде. Наложи се да правят изключително драматичен обрат, защото в 94-та минута падна попадението, което изравни силите в този сблъсък. След което матчът отиде в продължение, а вече сломеният психически израелски отбор не издържа на напрежението, както психологически, така и физически. И Сабах ги наказа още няколко пъти и за първ път ще участва в основна фаза на Шампионската лига. Отбора е едва 9 години. А малко по-късно бяхме свидетели на един сензационен обрат. Шотландският първенец и Гранд Селтик за шести пореден път не успява да преодолее квалификационната фаза на Шампионска лига. Да, този период те участват в най-престижният европейски клубен турнир поради директно класиране, но когато стане въпрос за рундовете преди основната фаза, за пореден път те се дънят. То по какъв начин, след като си спечелил първият двубой с 3-0. Сходността с предишният споменат от мен двубой бе, че Ласк трябваше да вкарва в последната минута, точно както го направи Сабах, за да може матчът да влезне в продължение. Селтик бе тотално неузнаваем, абсолютно смачкан и безидеен и съвсем закономерно с това си представяне на терена отпадна. Честито на Сабах и Ласк Линц, които за пръв път ще вкусят от гозбата на големите.